Постоянно шина с оркестра. Ела! Извънредно положение! И от президента на фирма Пачка Метал застоял специално и за вас като пана. Слагайте маските! Пачка Метало, Маре Фалески, за вас като пана, за негото семейство и за всички гости! Сина ми Черила, сина ми Черила, мафа, Lili familia che ova fama. За вас като пана. Извънредно положение. Яша, Яша, Яша Василий, Яша Мобра. Ту че жила баба. Ова, Демо Кипареца, за Чичо си Васко Тупана нема копие. Ето панеске. Отдошло. За Васко Тупана, за него да се прави за всички гости. Ще машинаки! Деча Венге! Я ша, Васко.
ama tu ceci la cova ama ama se la mi caro padroni o Vasco Tupana te praneske gošovske jero se la mi celo familia ke te čavenge ofo Amen.
Словен благослови мене права, верно си, Словен банке зем пут, путерно. Аре ме пенам, молиме землеске, Словен ге те дол, още милион пъти повече. Мани, посиви жити здрав с децата, с фамилията. Ко-ко-ко-ко. Яша, Яша Василий, Яша му прав. Тут че жила баба, лелеке чавеке, лелеке ну коненьке му прав. Баба, баба на баба. Черела у меди, те пралече, е качковске, е медицинске, леске верно, права, леско сърце, леско сърце, леско било. Селами, селами, та не дуй права, Таропачко, таровенция матрала, отича да амарофра. Амаре франески венцит е васески за тупана. Пачко, убав човек, убав човек, шампион човек, войвода човек. С голямо сърце, с голямо сърце. А Катар, амаре права, о президенти, нека да родил това. О президенти, а Катар амаро прав, долба, 20-40-60, ос, 120 паунда, 120 паунда от шефа, вовси вече шеф, Венци Торнадо, амаро прав, това 120 паунда, керо селами, те парески за вас на тупана, а Катар още българска пара, още 120 от президента на фирма Пачка Метал. Амаре Пралески Василевски за тупана. Ти жила баба. Е, батеристо, дигни малко тоя глас както трябва. За моя брат Васко Тупана. Малко така да галиш, да галиш. Малко така, е, ти знаеш. Айде, машино. Сърцето на Петрич, държава! Товенца с тебе права, е фамилияса, е чавенца! Опа! Течила баба му дал, течила баба му дал, а кале васеске, а кале войводаске му дал, леле сопчеле. Сина ми черил Васко, леле печа веге, леле пену конеге. Сина ми черил Васко, леле пепринцовке, леле курде тупанеске, кай Силеско вило му прав. О курдо тупани, о сикно мой вода, ама-нама, о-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 
Па нека пенам, амаре права, овенци, шепа на торнадо, даваме 120 паунда за оркестера, още 120 лева от президента на фирма Пачка Метал. Керен селамите пралески, за вас като пана, амаре пралески. Pa barde celo Evropa mora. Janesa mare pralasi, o ekto si o pačko, pa le o tornado, pa barda celo Anglija mora. Te Jane šampione, celo Lestar pa barda, amaro pravo venci. Sina, a bravo. Jaša, jaša, uskej. И така, скъпи гости, войводата, нашия брат Васко Тупана и неговата половинка, неговата патронка, подариха
на малката принцеса 300 лева и жела да е жива и здрава, а за оркестъра тази вечер отдели 800 лева. Да е жив и здрав. 300 лева за малката принцеса и за цялата вечер 800 лева дава за оркестъра, плюс нашите братя го поздравиха с близо 400 лева отделно от Венци Торнадо и президента Пачка Метал. 400 и 800 и 1200 лева за оркестъра. Да сте живи и здрави. Е, хора, такъв няма да се ражда повече. Няма такава майка да рожи такъв. Няма такава майка да роди. Да ражда. Такъв. Чита. Има копие. Всички имат копие. Но ристен шампиона няма копие. Номер едно. А сега аз се прибирам там, само една целупка с теб и бегам. Да си ми жив и здрав. Разбрах, че много ме обичаш. Обаче аз повече те обичам, да знаеш. Еля.